Подожди, мама. Эй! Вроде да. Матч с мятом да маркирам, да не отговорите. Да, в кино матч, а маза. Тъй като матч е верят, ако е отговорът С, но не означава нещо за комични, като нека си мучим да ми хвали за тук. Микро, също. Нека да не оставаме вътре. Отвара, отвара, отвара. Дай зеле още. Да, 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 не са налива. Не, налял съм. Откъде е гемия? Пробва да спира си. Има ли маслинерна фанта? Тя е от луната. Тя е от нас. Тя е от Сатовча. Тя е от Низаря. Този отговор ще ви донесе 1500 лева. Дълго сте. Половината фермер. Това е за Европейския съюз. Значи, аз не знае. Не знае какво филм е спечелил Златната роза през 2000. Аз си снимаш ли му? Просто не съм си върсил. Аз съм си върсил. Аз съм си върсил. Аз съм си върсил. Къде го палиш? Там бе Слави Ди Върни. Пали се Слави Ди Върни. Дори имам кино. Аз ти имам мокър. Не мога да става. То е важно. Да ти цели да го сгориш. Кой да е сгорел? Идей? Кой би сгорел? Значи... Иди от кой е какъв пан. Покажи снимам как пали. Не, ама да ме лапне никой, ни брос. Идей сега, че риве, няма мама, тук съм сега. Но това е зуб да рива, да? Не, ма рива да рива. Има бая добър да рива. Смятам да кажа... Един от преостанете на жокер. И това е жокера 50 на 50. Е, дела са. Заодихаре. Само, че мога да светнеш някъде да ти кажа, че... Това пока сега по-емил да го видим. Какво прави? Магия. Ууу, че си върли. Няма страшно да е. Чакай мама. Еба. Запали ли? Ага. Я върви оттатъка при тати.